Господин Фан, какви са тези игри? Бутане, меко, леко. Къде отиват истинските бойни изкуства? Нека да опитаме нещо по-реално. Добре. Заповядайте. Майстор Фан, каква е тази техника? Това е тежка енергия. Не усетих никаква тежка енергия. Важна е само техниката. Не се притеснявай. Не мога да разбера. Вие сте толкова слаб и древен, а всеки път успявате да ме победите. Как го правите? Впечатлен съм, майстор Фан. Моля ви да се срещнем отново. Заповядайте. Благодаря ви. Довиждане. Лауша, никога до сега не съм те виждал така да играеш истински. Защото никой до сега не е искал да се бие с мен. Къде е професора? Трябваше да бъде тук и да се подготви. Да не се е зачел пак книгите. Че да се среща с някакъв майстор. Какъв майстор? Не знам. Някакъв китайски майстор по тайдзи. Какво ме гледате? Продължавай. Ти! Отпусни тялото. Разговори ръцете. Изправи главата. Прибери таза. Шого.
Лауша, винаги ни казваш да се отпуснем, но как точно да го направим? Върху какво точно да внимаваме? Първо, сърцето трябва да е тихо и спокойно. Второ, духът да е концентриран. И трето, позицията и вътрешното състояние трябва да са точни. Лауша, а това затопляне в тялото, което усещаме от движението на енергията ли е? Да. Вътрешната промяна води до различни усещания. Топлина, студ, тежест, лекота, празно или гъсто. Лауша, аз имам усещане в ръцете за тежест. Да видим. Това вече има енергия чи. Лоша? И аз имам такова усещане. Това е тежкото енергия на тайджи шуен. Това е основата, вътрешната енергия нейгун. А как да натрупаме негун? Трябва постоянство и правилно осъзнаване. Лауша, ние може ли да достигнем твоето ниво? Не е сигурно, но има надежда. Сега, Туишо. Лауша, а защо правим той шоу? Какъв е смисъл в това? Туишо развива много качества. Причина, реакция, баланс, усещане. Може ли да кажем, че бутащи ръце е бойно изкуство? Разбира се, че ученик Туишо е само моста към бойното изкуство. Но за майстъра няма разлика и двете са едно също. Туишо! Без сила. Отпусни кай. Отпусни. Без напряжение. Без напряжение. Лауша, професор Иванов и двама негови приятели са дошли да те видят. Здравейте, майстор Фан. Изключително ми е приятно да се срещнем отново. Майстор Фан, позволих си да доведа двама мои приятели. Сашо тренира китайски санда. Борис тренира тайвански бокс. Майсторе, разказах на моите приятели за нашата първа среща с вас и как по необичаен начин с лекота бях победен. Те абсолютно не повярваха, но все пак бяха заинтригувани и решиха сами да опитат среща с вас.
Какво да играем? Той шоу? Той шоу по-добре не. От той шоу нищо няма да разберат. Нека да се пробват в по-реален бой, както ние с вас. Имате ли нещо против? Кое е първо? Аз? Какво става? Те истински ли ще се бият? Спокойно. Невероятно. Също както при мен. Победихте ги с лекота. Точно така, господин Иванов. Това е външната проява на тайци чуен. Все повече ме впечатлявате. А на вас, момчета, как ви се струва? Да. Техниката на майстор Фан е много интересна. Наистина невероятно. Не съм виждал подобно нещо. Майстор Фан, може да станем ваши ученици. Да, наистина. Бихме искали да се обучаваме при вас. Ще ни приемете ли? Заповядайте. Чудесно. Може ли да започнем от утре? Разбира се. Добре. Благодаря. Довиждане, майсторе. Довиждане. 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 Ясен ли? Виж морето. Тайци е като водата. Мека и нежна. Но, когато се движиш, не можеш да я спреш. Прониква навсякъде. Лауша, ако те хвана, можеш ли да повториш отново тези движения?